чове, аз съм Шадъл 99 и в момента ще играем Bed Wars в сервера Livebot Bed Wars. Да знаете, имам други скинове и смятам и аз тя да ги използвам. В смисъл, няма да бъда само с един единствен, си ги сменям. Нали? Няма да бъда някакъв тук трафикант. Нали? Трябва да си ги сменям, а да не би с там човек, който няма дрехи. Трябва да си ги сменя. И там, тестирах си нова версия на Майнкрафт и в момента тук катам за настройки много ме ядосва. Но какво да се прави? Сега нека да видим дали има празни арени за да цъкаме. Ако няма... няма хора. Няма. Там се освобождава всъщност. И аз смятам да вляза там. Да, съм друг текчър пак. Да, зарезда. И ние сме жълти. Браво на нас. Бъдем кубети. Кубети стикс. Приебахта. Не мога да го скоча. Да, сега нека да ви обясня малко повече за играта. Значи, пускани 4 отбора, които 4 отбора сме по 4 човека. И има едно легло, което ние трябва да го защитим да не ни го счупят. Защото ако не го счупят и не убият, после ние отиваме в лобито и не можем да играем. За това ние трябва да пазим нашето легло. Ето, например, сега сме на този мап. Така искам да отида тук да си видя его леглото. Неоправено, само някой идва тук, чупи си го и се елиминираме. И после само трябва да ни убие и сме елиминирани. Да, сега събираме айтъми с някаква мацка. Здрасти, ти се участваш в клип. Ти участваш в моя клип. Нека да й кажем, да знае, да се кефи. Да, аз съм българин. Не знам що. Сега нека да съберем айтъмите. Да, его е рано. Описание за текстчър пака няма да има. Няма да има описание за текстчър пака, откъде да си го изтеглите, защото ви бях казал в клип вече. Иначе, нека пак се ви каза, взема се от МКП Master. И още го има. Няма ли да ми даде още айран, бе? Тук само букучили. Его. Ето ми го и билета. Значи, нека сега си купим готин армор. Да. Сега дървен меч. Една айран кирка. Блокчета. Да, и преди бях имал YouTube канал, ама просто защо се правих на тарикат и познайте какво стана. Когато снимах клипови не можех да говоря, нали, не ми се чува си гласа. Иначе
Иначе сега ми се оправи с тая програма. Еми, какво каза леглото? То вече си направило аляхото. Да, видяхте ли? Ще вземем торта. Две торти ще си вземем. Нека да доправим леглото. Да, за съжаление аз преди бях болен и като отида на даскало, нали, на училище, познавате какво ще бъде първото нещо, което ще правим? Се разменяме подаръци. Аре, Мацко, слизай. Вета с маската ме умори, хора. Ей! Дай да го разширим, да го направим направена каймица. Само да не гледа да ме причака, тя не си не мои. Всъщност тя мои, но съм сигурен, че няма да посмее да ме прицака. То доста малко ми се случва някой да ме прицака. И то... Тук смятам сега, тук да си го раздам както аз си искам. Искам... Какво да кажа? Свърти ни бухчета. Знаете ли да си вземем? Стига да... вземем още. Значи, аз сега тук смятам да си запуса хубаво леглото. Знаете ли какви големи проекти? Аз съм правил големи проекти. Не само Craft BG. Ако гледаш този клип, не само ти правиш големи проекти, брато. Преди като не можех да снимам, направо се оливах, брато. Ставах направо. Яу! Яу! И сега оттам, да. Ей, какво нацелих? Пазинка, стоне. Лак, не. What? Можем да чупим пазини. О, готино. Веднага започвам катеренето. Да, този клип може да стане дълъг, ама аз се постарая да не стане. Хора, няма да не стигнат блокчетата. Watch out! Да, като не снимах, бях играл кич, ама го изтрих, защото бях съсаднал направо. Няма повярвайте. Сега тук смятам да... Ура! Тура!
това се бъде изчупено трудно. Просто гледайте каква голяма екипировка му направихме. Тази една още се олива да прави. Вече имаме и път към средата. Вече можем да ръскаме. Ту сме направили лацалото. Ура! Мъртъв съм. Да, по принцип добре се бия, ама този път съм мъртъв. И трябва да ям, защото няма ми стигне храната. Таралесник. Сама би той. Не, той се е качил на кола. Просто не ми изрете на чънка. Не съм си ги дооправил. Аз изобщо не съм си оправил чънковите. Аз изобщо дори не съм тръгвал да ги оправя. Това не сте го видели. Просто го забравете. Просто го забравете. Просто забравете всичко. Да, хора. Сега съм ви показала откъде се стигна скиновите. Чакам тук и тук съм си написала всички възможни скинове, които мога да искам и които сте ми потрябват. Като тук имам програми и гледайте, и имам някой може да ми напише как се прави, как се слага пълна метал. Не са някой много са ми помогнали. Да, това са ми клиповете, това ми ето, един раз почна, ето и това почна, его и оня почна, всички си почнаха просто. Имам хакерскиното на анимация, его. И ми да хора, аз бях са до 19, вие гледахте моя клип, чакайте, дали се успеем да се свързим. Ако можем, няма да казвам чао, ами се играем и още, няма казвам чао. Ама дано да мой. Еми не. За жалост не. Да, по принцип те си направи. Да, искам да ви показвам един урок, как съм си направил с мои приятели. Тук можем да оцеляваме. Може да оцеляваме общо. Просто съм се гернал. Гледайте, меча ми е мега силния. Хубава кастурка, тук две кученча, което то е Нели, а то е Хари, а то е конят ми Джони, нали Джони, и е вързан за оградата. Тук в тези честови, които са тук, да, пълни са, това са стрели, това е с Руди, понеже нямам достатъчно място тук. Съм си направил тъй. Самата печка си ми тъй. Тук имаме часовник, тук си имаме енчантинг, имаме си карта и той. И май да замахаме от Майнкрафта изобщо. Да, хора, аз бях са 99. Радвам се да ви харесва този клип. Моля ви се, дайте ми лайкови, сабскрайби и ще се радвам. Чао!